сега ще покажа един трик, който се нарича много амбициозна карта. Така. Сте Bicycle Rider Back Playing Cards. Така. Ето го и него. Сега за начало ще ви покажа картите, за да видите, че абсолютно всички карти са различни. Ето вижте. Различни са. Така. Сега ще помоля някой зрител да цепи до някоя карта. Например, цепи до тази. Да вижда коя карта е цепил. До петица с пътия. Добре. Така, гледайте внимателно. Така. Ще оставя малко по-нагоре, за да я видите. Така. Ето я. И сега я пъхнах с теб. Ето гледайте сега. Штрак с пръсти. И тя отива най-отгоре. Магически. Така. Сега отново ще цепя. Този път аз на 4 купчинки ще разделя тестето. Така. Ето. И ето вижте сега. Всички карти са на петица с пътия. Ето. Ако не ги виждате. Така. Първата петица я обръщаме. Втората също. И третата и четвъртата. Така. И сега пак ще ви покажа тестето. Видите, че няма нито една еднаква карта. Ето. Пак. И така. Сега само ще разклатя и петицата с пътия ще сложа най-долу. Като ето вижте различни карти. Но сега само с малко разклащане всички карти стават. Ето вижте. Всички карти се превръщат в петица с пътия. Ето. Всички карти са петица с пътия. Така. За този трик няма да има разкритие, защото ще ви нужен реквизит за него. Това е цветето на Свенгали дек. Ако някога се здобиете с такъв, трика общо взето си работи сам. Вие само трябва да знаете от коя страна да работите с цветето и това.